Василка Симеонова. Математика, основно училище Свети Иван Рилски. Хубавото на професията е, че непрекъснато, колкото и да ни ядосват децата, човек вижда техните усмивки, вижда техните лъчезарни погледи и когато ти поднесат стръкче цвете, тогава се чувстваш удовлетворен, радостен от това, че си учител. Димитрия Велева. Начален учител, 7-мо основно училище Георги Сава Раковски. Един учител трябва да научи своите ученици на трудолюбие, честност, искренност и отговорности. Румен Митев. Математика. 8-мо основно училище Кракра Пернишки. Математиката е основата на всички науки. Ако трябва да избирам на нова професия, това е математиката и по-специално учителската професия. Емануил Врангов. Учител в предучилищна група и преподавател по приложни изкуства в 9-то основно училище Темелко Ненков. Това е нещо, което първо на мен ми прави удоволствие и естествено това е предаване на децата и с желание идват тук и измисляме най-различни неща и те имат естествено по-интересни идеи от мен. Даниела Лозанова. Начален учител. 10-то основно училище Алеко Константинов. Най-голямата награда за един учител е когато погледите на децата срещу тебе казват онова, което искаш да видиш. Тяхната детска невинност, знанията, които са придобили. И наистина един учител е много щастлив тогава, когато позабравил вече образите на своите ученици, го срещнат и го поздравят. Донка Бартованова. Биология. 11-то основно училище Елин Пелин. Харесва ми да бъда учител, защото се работи с млади хора. Харесва ми да живея с радостите на тинейджерите, с техните проблеми, с техните болки, с техните радости. Хубаво е да живея сред младите. Те действително изчерпват голяма част от усилията ти, но в същото време те зареждат с много положителни емоции. Даниела Радованова. Начален учител. 12-то основно училище Васил Левски. Да си учител за мен е преди всичко призвание и една огромна отговорност към децата и към техните родители. Милка Цачева. Биология. 13-то основно училище Свети Кирил и Методий. Да си добър учител означава да си отговорен, да си взискателен и много да обичаш младите хора.
Миглена Йорданова, български език и история, 15-то основно училище Свети Кирил и Методий, квартал Бела вода. Предметът, който преподавам, български език и литература, е може би наистина най-важният предмет, защото той прави хората грамотни, образовани и в същото време дава личностна характеристика на човека. Красимира Мицова, начален учител, основно училище Свети Константин Кирил Философ. В началния клас учениците усвояват знанията и чрез хумор, чрез забавление, чрез игри, така доказват себе си, показват продукта на своята дейност, чувстват се значими и обичани. Людмила Николова, музика, средно общообразователно училище Свети Климент Охридски. Да преподаваш музика е едно от най-ценностните неща, защото който е зло не мисли. Чрез музиката се обогатяват, децата стават по-добри, по-дисциплинирани, по-красиви. Даниела Веселинова, информационни технологии, 5-то средно общообразователно училище Петко Рачов Славейков. Учителя на 21 век трябва да бъде винаги в крак с времето, да се интересува от всичко съвременно, което навлиза в живота. В същото време трябва да мисли като учениците, така че да може да винаги да знае какви са тяхните стремежи, какви са плановете им. Таня Викторова, начален учител, 6-то средно общообразователно училище Свети Кирил и Методий. Аз съм един учител, на когото детската мечта се е сбъднала. Радостта, която изпитвам от моята професия е, че в ръцете ми идват едни малки човечета, които след време се изграждат като чисти, честни личности. Аделина Стойчева, начален учител, 16-то средно общообразователно училище Свети Кирил и Методий. Да си учител, за мен най-важното са децата. Аз обичам много децата, предимно моя клас, 4-ти клас, и всичко бих дала за тях. Това е нещо, което желая най-много.